Сега ще ви покажа лабиринти. Така, вижте между другото какво намерих. Влизаме тук един лабиринт. Това е като вълна, но е така. Така, вижте се. Почваме. Даваме мигач. Там. После мигача идва тук. И пускаме аварийните. Ето така. И сега продължаваме следващата. Идваме тук. Вижте. Тук може просто нека напишем. Идвам. О, хора, вижте коя от двете плочки повече ви хареса, пишете. Тази и тази. Така, сега ще избера. Колко по-изчистим даме? Може... Просто Иване, това няма нищо общо с това да правим. Може би ето тази. Тази или тази? Вижте книги. Тая ми харесва като вид, тая като е пипано, защото това е едно истинско. Камък съм. Къде е на трето? Отпред, дето ще са ни обувките. И продължаваме. Сега минаваме от тук. Още един лабиринт. Снимам. Ето. Хора. Продължаваме. Тук няма нищо особено. Отваме насам. И тук няма нищо особено. Тук не питайте. Може да свършим работата, ако не друго. Идваме само от един друг лабиринт. Ще излезнем. Така пак се връщам тук и ще излезнем от един друг лабиринт, който е много на... Пак там. Тук. И това ще бъде. Знам, че е тъпо, но да.